Здравейте и добре дошли в Приказка за сън. Подкастът, в който ще си говорим за съня на малките, но и не само, за всичко останало, което вълнува нас, родителите. Аз съм Венелина, сертифициран консултант по детски сън. Днес на гости ни е Ралица Кашинова, фитнес треньор, бодибилдър, а в момента и бременна, очакваща първото си бебенце. Здравей! Здрасти! Днес съм ти поканила тук. Много благодаря, че прие да участваш. И аз много благодаря за поканата. За да си поговорим малко повече за бременността, връзката с активния начин на живот, здравословното хранене, как съчетаваш всичко, какво е добре да знаем, какво е полезно бъдещите майки да знаят. Реших да поканя теб, защото смятам, че си чудесната комбинация от всичко това. Ти се грижиш за здравето, за телата на хората, за начина по който се хранят, по който изглеждат, а в момента си бременна. Изглеждаш чудесно. Как се чувстваш първо? Много благодаря отново за поканата. Много ми харесва, че ще говорим на тези теми, тъй като така доста често се сблъсквам с хора, които не го приемат това нещо. Дори понякога съм осъждана за това, че просто живея здравословно, което наистина не го разбирам. И така, изключително много се радвам, че ще говорим за тези неща. Моят начин на живот е такъв от много години, сигурно повече от 20, като активно с фитнес се занимавам от 15 години. И смятам, че това нещо аз нямам как да го спра в този период. Чувствам се чудесно в момента. Сега на този етап съм в 7-я месец и така мога да кажа, че имам една приятна и лека бременност. За хората, които не те познават, ще кажа няколко думи, въпреки че си добре позната, смятам вече, особено ти си много активна и в социалните мрежи. Ти си състезател в категория бикини фитнес, национален и международен шампион, специалист по здравословно хранене, фитнес и спорт. И в момента, както вече каза, си бременна, очакваща първото си детенце. Много ми се иска да започнем с това да развенчаем няколко митове, понеже доста често сякаш се срещат, особено по време на бременност, жените сякаш забравят за това как е добре и здравословно да се храним и си казват, сега ми се е паднало, ще качвам килограми, няма да има проблем, сега ще си хапвам за двама. Често чувам това, може би даже всяка дама го е чувала в този период, включително и ти. Има ли тялото ни нужда от повече хранене или това са по-скоро повече храна от по-големи количества храна? Разкажи ми какво мислиш ти? Или по-скоро са оправдания? Да, по принцип, когато настъпи една бременност, в първият триместър повечето дами имат доста неразположения. И така гадене, повръщане, нямат желание за храна. Примерно, лично аз имах такъв момент, в който не се чувствах добре, но в никакъв случай не съм спирала да се храня по здравословен начин. Имах момент, в който дори месо не ми се ядеше. Аз знам колко е важно, тъй като преди известно време имах лек дефицит на желязо и се бях много притеснила по време на бременността да нямам такъв. И знаех, че аз трябва да ям месо. Не казвам, че това е единствен източник на желязо. Имам доста други, има и растителни, но съм свикнала да си го набавям по този начин. И като цяло така малко се понапънах да хапвам някакви неща, които тогава точно не ми се ядях. След това обаче при повечето дами така протича. Вторият триместър пък е периода, в който вече отминават неприятните симптоми и всички започват да си хапват вкусотики. Може би най-приятният даже всъщност. Да, триместър. И се забравя веднага за това, че първо това е страхотен стрес за тялото, когато почнеш да се храниш като за двама, защото аз не смятам, че това е правилно. По принцип трябва първият триместър, според мен изобщо не трябва да се променя калорийния прием на храна, по никакъв начин. След това вече във втория триместър около 300, примерно, калории отгоре на това, което си се хранил преди това. И до края на бременността, може би в третия триместър, още 200-300 калории максимум, което не е много като количество. И съм много далече от вижданията, че трябва да се храниш като за двама и толкова крайно да променяш начина си на живот и на хранене, защото много дами, примерно, пазят някакъв режим преди да забременеят. Стараят си, в момента в който забременеят, си казват, сега ще ям. Времето ми е, после ще му мисля, колкото кила да кача. Окей, някои дами качат повече килограми, едни по здравословни причини, други не по здравословни. Тук говорим вече, когато всичко е в нашите ръце и нямаме някакъв проблем.
Тъй като и за това понякога му осъждат, че говоря, нали, за качването на килограми и казват, нали, ние имаме здравословен проблем и затова качваме килограми. Окей, не говорим в момента за тези хора, а за тези, които просто седят си похапват и не се движат по никакъв начин. От тази гледна точка с храната, според мен, трябва да се правят здравословни избори и когато си бил на някакви диети преди това, в един момент влизаш нали, в бременността, хапваш си, качваш си килограми и после има много дами, които изпадат в депресия, не могат да качат килограми, развиват здравословни проблеми по време на бременност, не се чувстват добре, променят се спрямо хората, които са около тях и то става наистина, ти ставаш един непоносим човек, което нали, никой не трябва да те отглежда, защото някои жени така си мислят, нали, ще седа вкъщи, мъжът ми ще ходи посред нощ да ми купува еди какво си, защото това съм го чувала много пъти. Аз не мога да си представя, аз в ходилника ми имам нещата, които хапам, нали, никога не ми се е случило да стана през нощта да ям или да ми се приеде нещо толкова супер много, че нали, да накарам моя мъж да ходи до магазина и така нататък. Просто когато си бременна, според мен трябва да осъзнаеш, че трябва да дадеш на това бебе, което се развива в теб, полезни вещества. И е хубаво, да, нормално да хапнеш от време пица, шоколад, нали, каквото ти се хапва, нали, разбира се. Но да не е основата на храненето това, защото пораженията са страшно много и така един много сериозен проблем е, че се раждат много големи бебета. Което, нали, не е окей, според мен. Да. Аз за вредите ползи няма, очевидно, но да, по-скоро за вредите исках да си поговорим малко по-нататък и психологически как действа всичко това на възстановяването след това, защото промените са страшно много, които настъпват с идването на бебчето, ако че ти не се чувстваш комфортно. Но ти започна така загадна нещо интересно, което исках също да те попитам. С какво си угаждаш ти сега в момента? Има ли неща, усещала ли си тези неща, като сега ми се хапват различни странни комбинации, понеже аз, примерно, от моя опит нямах такива интересни комбинации, неща, които са ми се дояждали изведнъж, докато съм била бременна и ми беше любопитно. Сега ти угаждаш ли си с някакви неща? Има ли някакви странни неща, които ти се хапват? Честно казано, аз съм много стриктен човек и съм свикнала да се храня осъзнато. И в този период аз следя много изследванията, които ми се правят, витамини, това, от което тялото ми има нужда. И честно казано, аз си планирам храненията. Аз знам какво ще закусвам утре, какво ще обядвам, всичко е напазарувано, вкъщи не се пазаруват излишни неща. Много рядко ми се е случвало нещо да ми се дояде много. И знаейки, че в този период, нали, пак казвам това, че съм бременна, може би на някакви по-различни плодове и зеленчуци съм включила и разнообразила от гледна точка на това, че примерно когато не съм била бременна, ще си взема най-обикновени зеленчуци, които всеки ден ги ям, примерно. И няма да гледам толкова техният хранителен състав. То всички зеленчуци са полезни, но на този етап, както споменах, примерно желязото, сега държа всеки ден да имам броколи в менюто. И аз знам, че това е нещо, което трябва да ям. Примерно някакви други пак зеленчуци, може би, които не съм включвала, червена чушка. Примерно тя има повече витамин С в нея. Добавям такива неща, но при мен го няма това. Примерно сега искам задължително да ям примерно някаква палачинка от еди кое си място, с еди какво си, нали, да си угодя по този начин. Скоро бяхме на почивка и примерно там си поръчах един много вкусен чизкейк. Нормален, с захар, с сладко, с всичко, както си се прави. Беше уникален. Хапнах си го с голям кеф, но това не е нещо, което както сега си седя и примерно говоря за него или го видя, ще каже, леле, утре на всяка цена аз трябва това да го ям. Или сега веднага. Да, не съм имала такива моменти. Може би в началото на бременността ми се ядеше повече, може би защото имах неразположение и ми се гадеше по-скоро някакви по-кисели неща. Аз винаги съм яла много кисело. Нали, те всички ми казваха, защото ние ще очакваме момиче, всички ми казваха, ще имате момче 100%, защото ти не ядеш сладко. Аз никога не съм яла сладко. Мисля, нямам как сега да почна да ям, знаеки, нали, съвсем пък, че съм бременна. После, защото ядеш кисело, нали. То реално ми се е приял 2 пъти. Такава салата тип с цедено кисело мляко, примерно. Кисели краставички, орехи, такъв тип, нали, нещо. Но тези junk food, аз не съм фен като цяло и на тези веригите, които са с junk food, пък съвсем, нали. Да. Ако нещо хапвам, ще бъде по-скоро домашно приготвено. Обичам, примерно, българската кухня. Но пак към момента се съобразявам много какво ям.
Може би нормално предвид. Това си добре. Искам една друга тема да засегнем, както по-скоро преди мъничко тръгнахме нататък, относно емоционалното, психологическо състояние, свързано с качените килограми. Ти се грижиш за телата на хората. Много дами има при теб, за които ти изготвяш хранителни режими, тренировъчни планове. Има ли майки, които идват в следродилния период или по-скоро не си забелязала такава тенденция? Има, да, разбира се. Много дами, които раждайки, дори ми пишат почти веднага до няколко седмици, месец и искат да направят нещо, те да се чувстват по-добре, да изглеждат по-добре. И нали, тук говорим изцяло за начина, по който се чувства един човек, защото аз винаги съм държала на това първо как изглеждам, разбира се. Но в момента, в който забременях, аз знаех, че това не е периода, в който аз трябва да мисля за това как ми изглеждат бедрата, как ми изглеждат ръцете и така нататък. Нали, вече го правя изцяло от гледна точка на моето здраве, аз да се чувствам добре, защото аз кача много килограми, аз няма да се чувствам добре. И това ще рефлектира на много други отношения. Така че реално това ми е на мен основното в това отношение. Да се чувствам добре и когато работя с дами, които се включват и те казват, примерно, имам да свалям 15 кг. И аз започвам оттам да им обяснявам, че реално към този момент трябва да се стремим да не поставяме граници до кога трябва да свалим еди колко си килограми, а по-скоро да работим по отношение да се чувстваме по-добре и това да ни носи някакъв позитив. Нали, защото знаем, че е трудно, когато родиш. Нали, аз все още не знам. Ще разбера. Не съм с идеята, че всичко ще бъде цветя и рози, че нали, ще се наспивам, всичко ще е прекрасно, но пък не съм и с идеята, че ще бъде нещо ужасно. Ще има период на адаптация, който е труден и тогава се развиват тези психологически проблеми, според мен, при дамите. И когато влезеш в, примерно, някакъв спорт или пък започнеш да правиш нещо за себе си, като да се храниш по-здравословно, да следваш режим, и това според мен ти помага да се чувстваш по-добре, защото правиш нещо за себе си. Така че това е основното нещо, с което започвам, когато работя с жена, която е родила. Нали, да просто тя да се чувства по-добре и да направи нещо хубаво за себе си в този период. Аз съм съгласна на 100%. Наистина е много важно. Вече нали, от опит аз преди 3 години станах родител, но е много важно да имаш времето да направиш нещо за себе си и всъщност точно натам в тази посока ми беше мисълта, че ти няма как да не качиш никакви килограми, но се променя начина, по който изглеждаш. Коренно се променя начина, по който се чувстваш. Живота ти се обръща на 180 градуса, нали, претърпява страхотни обрати, когато се появи детенцето. И ако имаш самочувствието, че изглеждаш добре, да се чувстваш комфортно в тялото си, всъщност е много по-лесно, според мен, да преминеш през всичко това и смятам, че спортуването, спорта като цяло, движението много благоприятстват на това как се чувстваме, да имаме тонус, да имаме настроение, енергия и, както каза ти, да се чувстваш комфортно с начина, по който изглежда. Така е, да. Нали, пак изхождаме от там да се чувстваме добре. Това го повтарям много пъти, защото, както казвам, тъй като аз в социалните мрежи съм много активна и доста често ме съдят за това, че тренирам на първо място. Аз многократно съм в залата от 3 годишна. Тренирала съм страшно много спортове. Правила съм по 2-разови, 3-разови тренировки в ученическите си години. Готвила съм състезания в продължение на 6-7 години по 2-разови тренировки. Аз живея в залата. И когато забременея, аз не мога да кажа край. Да. Аз цял живот то е начин на живот. Да, и това нещо е част от живота ми. И не разбирам защо трябва това нещо, заради това да ме съдят. Аз дори избягвам на моменти да си споделям, нали, как изглеждам и така нататък, защото хората по някакъв начин ме обвиняват, че изглеждам добре. В смисъл, аз не мога да кажа, че съм най-прекрасната бременна и така нататък, но не трябва така да се прави и заради това спорта, тази тема ми е много, много така, внимавам с нея. Първо, има много дами, които започват да спортуват, когато разберат, че са бременни, което е огромна грешка. Ти ако не си влизал в зала, не може да влезеш в залата с идеята, че сега е момент, в който ти ще отслабваш или ще се стягаш и така нататък. Не го препоръчвам. Да, дамите, които не са спортували преди да се бременеят, могат да ходят на йога за бременни, могат да ходят на други занимания за бременни, да се разхождат и да се консултират с лекари си, ако решават да ходят на някакъв спорт.
Това е първото нещо. Второто е, за първия триместър лично аз никакви тежести. Кардио минимално, в смисъл съвсем леки тренировки, защото това е и най-рисковия период. Не дай си Боже, може да стане някакъв проблем, да се получи отлепяне, кървене и така нататък. И смятам, че е рисково. Затова, когато тренираш, в началото трябва да знаеш какво правиш. Аз знаех много добре какво правя. Тогава всички ме гледаха много осъдително. Нали, то реално ние споделихме, нали, след третия месец, но когато, нали, вече споделихме, хората знаеха, че съм била бременна, например, преди някакво време и се започна едно такова, че все едно, нали, това е много опасно, как така ти ще тренираш. Лично аз за себе си знам какво правя, нали. Но пак казвам, ако някой не е тренирал, не е сега момента да се стартира с тренировките. Вече през следващите триместри аз си тренирам напълно нормално. Даже някои дни тренирам дворазово, разделям си тренировката, сутрин си правя кардиото, след това си правя силова тренировка, за да не ми става дълга, като тренирам почти всеки ден. Даже миналата седмица съм тренирала всеки ден. И смятам, че това за моето тяло е окей, за моята психика, за начина, по който аз се чувствам, това е окей. Вече, нали, когато минат първите 3 месеца и някоя дама, защото аз имам и бременни жени, които ми пишат за режими. И им помагам, защото има жени, които пък с наднормено тегло забременяват и докторът им казва, че трябва да свалят килограми. И те се включват тогава, питат ме за спорт, нали, коментираме нещата, започват активност някаква, нали, било то в домашни условия, в фитнес, нали, някакви тренировки специализирани за бременни, повече разходки и така нататък. Реално спорта помага наистина страшно много, когато имаш нормална бременност обаче. Да. Защото това са другите хора, които ме обвиняват и примерно аз споделям, че спортувам и се обръщат и ми казват, ти не знаеш какво е. И сякаш аз съм виновна, че някой имал проблем по време на бременността. Съжалявам, нали, за хората, които имат такива проблеми и не са имали възможност да се спортува. Но аз говоря в момента за хората, които нямат проблем, нямат забран от лекар, бременността им протича нормално, движението е полезно, както за самото раждане, така и за възстановяването след това. Според мен абсолютно всичко това влияе и отново казвам начина, по който ти се чувстваш по време на бременността. Защото аз в момента в 7-я месец мога да кажа, че отношението ми към близките ми не се е променило по никакъв начин, за което много се радвам, защото аз се притеснявах да не мрънкам, да не охкам, нали, така, бременните малко си стават особени, понякога дори и неприятни, сега няма какво да си говорим, нали, някакви неща. Това ми беше първото притеснение. Така се майтапя, че Венци, моя мъж, все още се взима хоум офис, така че всичко е наред. си му е положението. Да, според мен и това, нали, при мен влияе много това, че аз все още работя, тренирам, водя си нормалния начин на живот реално и това много ми помага, защото аз не го усещам като нов етап от живота ми все още. Нали. Да. Аз усещам, че съм бременна, знам го, много се вълнувам за самото раждане, обаче не е нещо крайно различно от това, което е било преди това. На този етап, разбира се. Да. Нали, предполагам в бъдеще приоритет ще си бъде бебчето, няма да мога да си живея абсолютно по същия начин. Но в никакъв случай това пък не означава, че няма да тренирам и ще спра да си пазарувам здравословните продукти и така нататък. Абсолютно не означава. Да, тук наистина правим оговорката, че става въпрос за активния начин на живот, когато няма предпоставки това да не се случва от лекар. Да. Така че това пределно ясно мисля, че трябва да стане, но със сигурност движението помага, благоприятства. Ти спомена прекомерното качване на килограми, пък може би е точно обратното. Изпадаме вече в другата крайност, когато застрашава и майката, и плода, води до различни последствия неприятни. Така че да. Я ми кажи, започнаха ли, когато обяви, че си бременна, започнаха ли с тези уговорки хората около тебе? Сега ще видиш, нищо няма да е същото. Ти каза, аз виждам в социалните мрежи, така доста се обсъжда едно наплашване, такова на бъдещите родители. Да. Сега ще видиш. Знаеш повече ли, няма да стъпиш в зала, сигурно. В момента имам 8-седмично предизвикателство, в което има много жени и голяма част от тях имат по 3 деца. Защото ние си пишем, нали? Тези жени имат възможност да правят абсолютно всичко, което прави и един човек, който няма деца. И когато някой започне да ми обяснява, имайки преди, че аз имам човек до себе си, който има време и възможност да бъде до мен, аз няма да голям това дете сама, със сигурност. Първо.
Второ, имаме близки роднини, които са до нас в близост и те с огромно желание биха, нали, били част от целият този момент. Нали. Аз съм казала, че няма да съм от родителите, които ще си гледат сами децата. Както и да звучи на хората. Честно казано, нали, аз изобщо не ме интересува като цяло странично такова мнение. Но смятам, че когато човек е обграден от хора, с които му е приятно, нещата няма как да се случват по някакъв неприятен начин. Нямам време за мен оправдание. При всеки. Тъй като аз през годините съм се занимавала с страшно много неща. Ежедневието ми е било много запълнено. Като казвам много запълнено, ние съм период, в който аз съм от Самоков. Живеех в Самоков, учех журналистика в София, ходех на стаж, готвех се за състезания с дворазови тренировки и работех в офис за застраховане и отделно водех тренировки, фитнес, пътувах абсолютно всеки ден, Самоков София, пътя, който е пътувал, знае за какво става въпрос. Да. Което ми идва 2 часа и половина сигурно в пътуване, градски транспорт. Искам да кажа, че съм съчетавала страшно много неща в един период. И не съм от тези хора, защото към днешна дата забелязвам, че по-младите поколения имат едно такова по-монотонно ежедневие. Почиват си, спят до късно, стават на телефона. Мисля, не поемат повече от 1-2 ангажимента през деня. А примерно аз за себе си знам, че аз мога да направя много неща. И ако искам, мога да се организирам. Да, компенсирам съня. Това е нещото, с което съм правила компромис много пъти през годините, но не съжалявам. Не случайно хората са казали, от сън спомен няма. Точно така. Така че смятам, че 1-2 часа сън, ако си спести човек, може да включи и тренировка и всичко. Често чувам, да, ти сега ще видиш, че няма да можеш да ходиш да тренираш. Не смятам така. Аз мога да тренирам и вкъщи, когато беше COVID. Тичах по стълбите с една 20 кг жилетка по 1 час и правех напади в игрището пред нас. И нали, това е когато живеех в Самоков. Сега нали, сме с къща с двор, което е страхотно. И мога да тренирам и навън, ако реша. И да има къде да си купя и урета, ако реша. И фитнеса ми е на 10 минути. Така че не казвам, че това е смисъла на всичко и не казвам, че това ще ми е приоритета и най-важното нещо, което ще ми се случва след като родя, нали, да ходя на тренировки. Но със сигурност няма да спра, защото това ще ме кара да се чувствам добре и смятам, че една жена, когато роди, тя трябва да има време както за бебето, така и за мъжа си, така и за себе си. Нали? Може би последното е най-малко време за себе си, но това е моето време. Моето време не е да виси в някой салон на процедури. Моето време е в залата и мисля, че това нещо няма да се лишавам от него. Абсолютно. Въпрос на приоритети е как си подредиш. Да. Деня, ежедневието, нагласите, ако искаш. Така че всичко да работи. Да, абсолютно. За теб и съм съгласна, че са оправдания, защото ти, както каза, можеш да си вземеш твоето време и с висене в социалните мрежи, просто скролване в телефона, можеш да си го запълниш всъщност и с малко време в залата, така че да си вземеш качествено време за теб. Абсолютно, пък и това, че примерно аз съм ангажирана в момента, аз работя и съм работила винаги, никога не съм оставала, дори събота и неделя за мен не са почивни, тъй като работя от понеделник до петък, нали, изцяло с клиенти. Неделя е деня, в който ние имаме отбор състезатели бикини фитнес, момичета, които са доста. Неделя сме с тях, правим тренировки, правим режими тогава тяхните, правим ползинки и така нататък. Така че единствения почивен в кавички ден е събота, в който често нали, пак се включват някакви неща. Така че това нещо ще отпадне в този период, в който нали, ще се роди бебчето. Аз тогава съм решила някакво време нали, да си почина от работа, защото не смятам, че ще бъда първо адекватна като майка, ако работя толкова. Не мога да работя избирателно с 2-3 човека, на другите да кажа не. И трето, ако и работя и си гледам детето, смятам, че това ще рефлектира на работата ми. Аз много държа на това, което правя. Това е много отговорна професия, тъй като вече се навъдиха и много и треньори. И просто аз много държа, когато работя с някой, да бъде качествено. И когато отпадне цялата тази работа, реално цялото време, което в момента инвестирам в това нещо, то ще отиде за бебето. Реално така съм си го слагам на везната, че аз наистина отделям много време за работа. Вчера съм работила до 12 вечерта. Нали, утре ще си приспивам бебчето до 12 вечерта и така, живи и здрави. Едно отпада и ще се нагласят нещата. Според мен няма... Човек трябва да мисли позитивно и не трябва да се настройва. И за съжаление масово майките много настройват негативно. Много направо. Аз съм попадала на ужасяващи коментари. Изкарват сякаш
не знам, ще видя какво е, но позитивната ми нагласа винаги е била пред мен 2 крачки, така че Трябва да се надявам. нагоре. Тези неща ще ги срещаш постоянно. Аз виждам, че и сега ги срещаш. Това ми беше нещо друго, което исках да те питам. Как се справиш с всичко това? Защото наистина хората, сякаш и това е най-страшното, че идва от други жени, които са вече са майки и сякаш се стремят да те наплашат с това. Колко е страшно, нали? Но аз мятам, че това може би пък идва от там, че те се чувстват недооценени по някакъв начин и изкарват това, което правят, като нещо, което, видиш ли, никой друг не може да се справи. Истината е, че на всеки е трудно, на никого не му е лесно, нали, дори да изглежда лесно и готино, че споделяш в социалните мрежи, че си активна, че тренираш, нали, някой може би си казва, нали, на нея това е работата и аз, нали, но за това нещо стоят много труд, за да изглеждаш така, стоят много труд, много тренировки, страшно много дисциплина, така че не оставяй тези коментари да те плажат. Не, те не ме плашат, обаче... Как се справиш с всичко това? Ужасно. Това наистина е много, много неприятно. Има го за абсолютно всяка тема. За храненето на детето, за съня на детето. Сега ще видиш кърменето колко страшно, пък спането колко страшно. Всичко това е много голям... То даже не е хейт, ами е... Не знам. Според мен се появиха много правила. Нали? Това трябва да е така. Всеки говори какво трябва да бъде, как трябва да бъде, как да си перфектната майка. Как да си гледаш детето перфектно вкъщи, да ти е перфектно подредено, да изглеждаш чудесно. И се насажда едно такова, че жената трябва да е перфектна във всяко едно отношение. За мен човек се учи от грешките си също и с децата. И просто трябва да спрем да искаме да направим всичко перфектно. Да се вманячаваме в някакви древни неща. Защото гледам, че хората се захващат наистина за много древни неща, които са напълно излишни и няма смисъл да се мислят дори. Как се справям? Първо, изобщо не се впечатлявам. Аз докато не се сблъскам с едно нещо, никой не може да му убеди то дали е трудно, лесно, хубаво, лошо. За едни хубаво, за други лошо. Даваме елементарен пример. Правиха ми обременяване с глюкоза. И абсолютно всички ми обясняваха колко отвратителна тази глюкоза. Как това е най-гадното нещо, което са пили. Аз просто, когато някой ми каже така, си казвам, айде пък сега. В смисъл, чак пък толкова да е гадно, нали? И отидох в лабораторията, дадоха ми 2 чашки с глюкоза и ги изпих почти некс. Сестрата падна. Тя направо така с ним гледах, това хареса ли ти? Как го изпи толкова бързо? И аз си гледам и казвам, нали, това има вкусна баклава, смисъл. И така си тръгвам, после си казвам, добре бе, хората, защо така правят? В смисъл, те абсолютно всичко казват, че е ужасно. Ужасно трудно, ужасно, нали, гадно, неприятно. И това казвам, че докато не се сблъска с едно нещо, никой не може да ме убеди в обратното. Това е първото нещо. Второто е, около мен има и други майки. Аз виждам какво правят, как седят нещата. Аз съм се обградила с хора, които не са от тези, дето постоянно, нали, обясняват, че света свършва като родиш. Даже напротив, отделно имам една прекрасна майка, която отгледала 2 деца. Помагали са и близки, нали, когато са могли и така нататък. Преминала е през много времената, в които ние сме отгледани, не е имало толкова много удобства. В същото време те се справили. Аз мятам, че съм един нормален човек. Нали? И просто излишно е цялото нещо. Нали, каза 2 години майчинство или 3 години майчинство, нали, че било много трудно, ти си постоянно с детето. Ами не е нужно. Това те трябва да се научи на самостоятелно, според мен. Нали, вече ще видя как то зависи от детето, но има много неща, които просто прекалява с тях. Не трябва да бъде така. Третото, което е повечето жени, които пишат такива коментари, това са хора, които си нямат какво друго да правят, според мен. Защото ти, ако си ангажиран да сготвиш полезни неща, да си направиш една тренировка, да се чувстваш добре, да си обгрижиш човека до теб, да излезеш на разходка с, примерно, майка си или с брат си и така нататък, ти няма просто да имаш първо тази негативна енергия, която, нали, да я изливаш някъде, и второ, изобщо няма да си се занимава да се обясняваш и да пишеш коментари. Много ми е жал и съжалявам такива хора, защото просто те не могат да се насладят на абсолютно нищо. За мен човек трябва да може да се наслади на всеки един етап.
И много често ми казват, нали, това с насладата, нали, сега наслади се на момента. Аз се наслаждавам, да, може би бремененето не е най-прекрасният период, нали, както казват много хора. Има си минусите. Лично аз, примерно, съм много такъв активен човек. Правя резки движения понякога, нали. Има неща, които просто трябва да се съобразяваш, но пък не е и нещо, което е толкова кофти. Нещо, което те спира, да си вършиш. Абсолютно. Всичко, което ти като толкова активна си свикнала да бъдеш. Добре. За дамите, които са в тази ситуация в момента, родили са, качили са 1 килограми, искат да започнат от някъде, не знаят откъде. Говорихме, това влияе на самочувствието, изобщо начина на живот много се променя. Често ставаш доста по-заседнал. Покрай бебенцето много често лесно се оставяш себе си на заден план. Нали, гледаш да намериш време за детето, за къщата, за партньора ти, за приятелите и ти оставяш някакси назад. Казахме, влияе на самочувствието, влияе на начина, по който се усещаш така и ако щеш се държиш с хората насреща срещу тебе, откъде е добре да започнат? Какво би посъветвала хората, които в момента са в такава ситуация и сякаш се чувстват загубени и си казват, ама то е много трудно, аз, нали, тези килограми нямат сваляне, изобщо начина ми на живот много се е променил. Как ставам толкова активен и изведнъж след 2 години майчинство или повече? Точно за това казвам, нали, аз ще дам съвет в тази ситуация, затова казвам, че спорта трябва да присъства по принцип, преди да забременееш. За да може, когато всичко отмине, този трудния период, нали, ти да можеш да се върнеш и да знаеш какво е било и как да се адаптира тялото, защото тялото се адаптира много бързо към абсолютно всякакви условия и всяка една ситуация. Иначе, ако става въпрос за човек, който не е тренирал, не е обръщал толкова внимание, нали, на това с какво се храни, трябва да се започне плавно и фокуса никога не трябва да бъдат килограмите. Защото много често ми пише дама, примерно, аз качих примерно 20 кг по време на моята бременност, свалих малко, но по време на кърмене и така на заседналия начин на живот върнах още килограми и сега не знам какво да правя. Започва се плавно с смяна на храната в ходилника и в шкафовете. Това е първото нещо. За мен храненето, хидратацията и активността, било то отново да не говорим за фитнес, не е нужно да се затваряте във фитнес зала, има много други варианти за спорт. Това са 3 фактора. Но се почва постепенно. Много жени веднага, след като не са спазвали никакви режими, никога не са се съобразявали какво са яли, започват да смятат калории. Което е много голяма грешка. Аз завърших нутрициология преди известно време и постоянно ни се повтаряше, че калории на хора, които никога не са спазвали никакви режими, не се смятат. То е доста стресиращо, като ти кажа, трябва да си следиш калориите и аз смятам, че това доказва доста хора. Да, просто трябва да се сменят определени храни с други и да се обясни колко протеин горе-долу трябва да се включи в менюто, какъв тип протеин, какви въглехидрати, какви мазнини. Те хората изпадат в едни крайни диети, които изключват въглехидрати, изключват мазнини. Това е стрес. Бременността е стрес, раждането е стрес, кърменето е стрес, адаптацията е стрес и накрая диетата. И ти после имаш хормонални проблеми, косата ти пада, има акне, всякакви проблеми, хормонални, щитовидна жлеза и то става едно страшно мазало, защото ти влизаш от стрес в стрес в стрес. И заради това, според мен, тъй като аз това съм забелязала, че когато съм била в подготовки за състезания, при нас никога не съм качвала много килограми между състезанията. Поради тази причина, защото не искам тялото ми да изпада в стрес и винаги нещата са преминавали плавно. Както в момента в бременността, нали. За мен този период в момента не е стресиращ. Вероятно ще се стресирам, когато наближи раждането, което е напълно нормално според мен. Тогава ще имам такъв момент, но в момента този период не ми е стресов. Нали, правя изследвания хормонални и така нататък. Всичко е наред на този етап с тях. И смятам, че когато ти не претърпиш някакви сериозни промени в тялото, в начина ти на живот, е хубаво, нали, когато тялото просто то се адаптира плавно. После когато излизаш от този период също да бъде плавно. Това с храненето просто трябва да бъде наистина здравословно хранене, хидратация, от време на време да си позволяваш някакви неща, да не се изпада в крайност. Защото много жени са готови за
2-3 седмици да свалят 10 кг, ако може, което е много грешно. Да, аз мога да направя такъв режим. То е елементарно да се измъчи някой, да умре от глад, да прави някакви фастинги, да тренира като ненормален, да пие някакви добавки и като мине какво после правиме. Всичко като свършва. Идва лятото, отиваш на морето за 10 дни. Имаш хубаво тяло по-бански. Хубаво тяло по-бански първите 2 дни и там като почнеш да се тъпчеш и ти се подуе корема и не можеш да отидеш до туалет на 5 дни. И какво става? Да, в смисъл, това е най-голямата грешка. Просто всичко трябва да бъде плавно, с спорта абсолютно по същия начин. Когато започваш да тренираш, било то дали си след раждане или по принцип, леки тренировки в началото, по-малко кардио, постепенно се вдига активността и натоварването и не се хвърляш просто рязко. Резките неща не водят до добри резултати, за съжаление. Колкото и да ни се иска, това е положението. Едни килограми, когато са качвали много време, един целулит, който е трупан много време, примерно, няма как да се махне за 2 седмици. Това е истината. Всичко е баланс. Да, абсолютно. Иначе трябва доста умерено да се случват нещата. А ти как през различните триместри адаптира тренировъчната си програма? Спомена, че правиш понякога дворазови тренировки, разделяш си да бъдат по-кратки, правиш кардио. Казахме първия триместър никакви тежести. Нали, как усещаш ли някакви промени по твоето тяло спрямо това ти как се чувстваш, изморяваш ли се повече или това, че си активна всъщност не ти позволява, така нямаш някакви големи промени, които усещаш? Когато разбрах, че съм бременна, първото нещо, което беше да спра да вдигам всякакви тежести. В принцип, бебето е планирано, така че аз и отпреди това бях спряла да правя конкретни упражнения. Има упражнения, примерно като хип тръст, различни упражнения за гръб във фитнеса, които ги изпълнявам. И те натоварват много долната част на корема и като цяло и кръста. Тях ги бях спряла доста преди, нали, момента, в който решихме, че ще правим опити. Така че за всички дами, които планират бременност и тренират във фитнес, съветвам всички движения, които по някакъв начин притискат коремната област, да се изолират и да се намалят тежестите, защото това в принцип може да попречи и да навреди, особено в началото, преди да си разбрал, че си бременна, ти може да си била и да стане проблем. Да. И така, че това е първото нещо, което направих, е да спра тези упражнения. Когато разбрах, че съм бременна, смених кардиото изцяло, правех повече колело. Такъв тип интензивно кардио ме беше страх да вдигам много пулса. Веднага си взех часовник за измерване на пулса. Повече от 120 не съм вдигала, но при мен примерно 120 пулс вдигам на стълби на 8 степен. Нали? Тялото ми е толкова адаптирано към тези тренировки, че аз не вдигам пулс от дадени движения. Никакво бягане, никакво скачане, никакви клекове и такъв тип упражнения, които по някакъв начин може да направят някакво свличане и да има отлепяне, което най-ме беше страх от това, защото когато ти не мислиш и го направиш това нещо, това означава, че до края на бременността ти си като инвалид, за съжаление. Затова трябва супер много да се внимава. И това беше нещо, което направих. Иначе си правих стандартни тренировки, но без почти никакви тежести. Вече когато всичко мина нормално, първите 3 месеца, бременността, нали, си беше успешна, така да се каже, всичко наред. И полека-лека започнах да си включвам тежести. Но аз съм човек, който, пак казвам, тренирам от 15 години. Учила съм страшно много от гледна точка на физическо възпитание. Аз имам и такова образование в НСА. И като цяло знам какво правя. Знам как да направя едно упражнение, така че да изолирам коремната област и кръста. Без значение, нали, с какви килограми работя. Разбира се, аз не слагам килограми, които съм правила преди това. Но тренирам с тежест, която знам, че мога абсолютно всичко правя разумно. Аз съм човек, който работи с много хора и просто знам какво правя. И затова моят начин на трениране много често ме питат: сподели си тренировъчната програма. Няма да я споделя, защото тя е окей за мен, но тялото ми е адаптирано към нея. А за вас, нали, примерно, няма да е окей. И така сега до 7-я месец постепенно, нали, си вдигам килограми на конкретни упражнения, на други пък не. Нали, някои упражнения съм ги променила, които не съм ги правила, но това пък се отрази добре на тялото ми, защото е нещо ново. Дворазовите тренировки, аз почнах да правя това нещо от тази седмица. Направила съм 2 дни, примерно. Просто така реших да си разделя тренировката, тъй като ежедневието ми стана много натоварено. И вечер, като отида в залата към 6:30 и докато си направи силовата и кардиото, аз държа много на кардиотренировката, защото тя ме кара да се чувствам много добре. И става много късно.
прибирам се късно, готвя късно, вечеряме късно и просто това нещо ме напряга. По-рано не мога да стигна. И заради това реших, че ще ставам сутрин, това, което споменах по-рано. Ще си режа малко от съня. Ставам в 6:30, не съм станала в 6 и нещо. Отивам, правя си кардиото, прибирам се и за вечерта си оставям 50 минути за силовата тренировка. И така се чувствам много добре, но отново казвам, това не е за всеки и не е нужно всеки да ходи ежедневно на фитнес, когато всяка бременна жена. Другото нещо, което за мен е изключително важно, тъй като аз много пъти съм казвала, че от години съм пример за хората. Тъй като аз не съм просто ралица, която в социалните мрежи има някакво тяло. Преди толкова да станат така нашумели тези социални мрежи и всички да си търсят перфектната светлина, да си направят снимка и така да пипат с програми и така нататък. Имаше ни такъв жив живот, така да го кажа. И винаги, когато съм тренирала в различни зали, аз съм работила различни професии, занимавала съм се с журналистика, с застраховане, нали, в нашата сфера с фитнеса, в залите, в които съм тренирала, винаги съм била човек за пример. И са ме давали за пример. И съм била за пример на хората, с които съм общувала. По някакъв начин мотивация. И аз съм го приела като моя ангажимент да бъда пример за някой. В момента, както казах, имаме състезатели, които са на малки момичета. 16, 17, 18, 20 годишни. И аз опитам по някакъв начин да им дам пример. Не е окей треньорът ти да качи по време на бременност толкова килограми, ако няма здравословен проблем, както говорихме. И някакси аз имам ангажимента просто да мине бременността, да нямам всичко да мине наред, после да имам възможност просто да продължа с цялата тази активност и да покажа на тези хора, че може. И не само на тях, всички хора, които ме следват, защото пак казвам, не всичко е социални мрежи, има и живот навън и човек трябва да се показва, защото много хора там изглеждат топ, нали, с форма, с такова и като ги видиш наживо, няма нищо общо. За мен е изключително важно личния пример и съм си го приела като ангажимент. Ето, нали, сега и ти ме каниш да говорим на тази тема и се надявам това видео да е мотивиращо. Някои хора да не се потиснат, да не стане така, че да кажат, ето, нали, те ни налагат, че ние трябва, нали, да не качваме килограми и така нататък. Качвайте си, ако искате. В смисъл, просто трябва да има някаква граница, защото не е окей за самата бременност. Едно прекомерно хранене, сутрин пържени филии, на обяд примерно бургер, вечерта дюнери и 2 шоколада. Това не е нормално. Това не е нормално. Вдига се нивото на околоводните води, вдига ти се кръвното, развива се гестационен диабет. Не е майтап. Така че тук говорим по-скоро за здравословните проблеми, които могат да се създадат от това качване, а не от това как изглеждаш визуално. Нормално е бременна жена да й отичат краката. Моите, примерно, не отичат. Ме питат, също и целулит, примерно, аз никога не съм имала. И тук пак говорим за активността и хидратацията, нали, и хранене, и спорт, и всичко, нали, в комбинация. Но това са нормални неща за повечето жени. Аз затова не говоря за това нещо. Защото повечето бременни пък имат такива проблеми и това е нормално, но не е нормално да станеш троен на това, което си бил преди да забременееш. Абсолютно. Това е мнението ми. Но се надявам наистина видеото да е мотивиращо, а не да е поредното нещо от социалните мрежи, където си казваме от тук перфектната светлина, перфектният дом, перфектният ден. Нали, няма такова нещо. По-скоро точно това ми беше идеята да поканя и теб, защото смятам, че освен, че изглеждаш чудесно, си страхотен пример и можеш от гледната точка на специалист, който по принцип се грижи за това, хората да са здрави тялом и да се чувстват добре, да кажеш как се чувстваш сега в момента в тази си роля и какво е добре и какво не. Затова... Пак казвам, то е много индивидуално. Тук вече при мен има и момента на дисциплината. Защото, примерно миналата седмица, имах 2 дни, в които ставайки, просто исках да седя на дивана. Да си отворя, имах си 2 буркана с такъв протеинов шоколад и фъстъчено масло. Просто да си ги отворя и да ги изям и да седя на дивана. Обаче си казах, ставай, отивай в залата, после си хапнах и от 2 буркана, нали, не по 1 буркан, но да, идеята ми е, че просто психически се настройвам и си казвам, трябва да отидеш.
Искаш, не искаш, отивай, защото после на тебе няма ти окей. Цялото нещо те рефлектира след това. И знаеки аз как бих се чувствала, ако ми е тежко, защото мен това ми беше супер много страх. Нещо много интересно. Много често ми казват, да бе, то на теб ти е лесно, ти си спортист, ти имаш ген. Гените си такива. Това много лесно изглежда вчера, отстрани. нали казвам, работила съм до 12 часа. Сега на някой да не каже, че се преуморявам или нещо такова, моля. Със сигурност. Да. И сутринта, вместо да си спя до 9 часа и така нататък, аз съм станала в 6 часа, за да отида до залата. Откровенно, като се събудих, ми искаше просто да се обърна на другата страна и да заспя. Но няма да го направя, защото така съм решила, защото така смятам, че е правилно. И това, че си бременна, не означава, че не трябва да си следваш някакъв режим на живот. Защото за мен това си е режим на живот. И така много често ми казват, ти имаш ген, нали? Майка ми, за съжаление, е имала много проблем на бременност с мен. И доколкото знам, е качила много килограми, към 30-40 килограма. Лежала е в болница, нали? Неприятни неща. И аз просто знам, че има връзка. Майчината, нали, бременността. Аз бях подготвена, че може да кача много килограми. Mm-hmm. Никога не съм се притеснявала от това, защото работя с много хора, правим такива трансформации, че няма как после да не се върна във форма. В смисъл, това никога не ми е минавало през ум, но ето, че гена, нали, в случая, то със сигурност, нали, има, тя е задържала много вода и така нататък, но пък тя ми е разказвала, че бабите са казвали, нали, яжа се като за двама, лежи си, почивай си и оттам, нали, идват нещата. Тук не говориме за гена, говориме начин на живот и някаква дисциплина. Трябва да имаме график. Това е, нали, защото много хора казват, ти трябва психически да си почиваш, трябва сега да си почиваш повече. Защо? Бебето е добре, аз съм добре, всичко е окей, аз се чувствам добре. Защо трябва да си почивам? Той, след като го правиш с любов, това е нещото, което те кара да се чувстваш добре и от което изпитваш удовлетвореност. Ето ти казваш, знам, че ако си остана вкъщи, после ще ми е зле. Нали, да, за момента може би ще ти е по-добре да се обърнеш, да се доспиш, да си починеш, да си хапнеш бурканчетата, но после ти няма да се чувстваш добре. След като нещото, което правиш, го правиш с любов и го правиш с желание, няма как да... И това, когато почне, примерно, окей, ти един ден ще пропуснеш. Много хора го правят това. След 2 дни ще направиш пак някакъв компромис. След още 2 дни компромиси ще станат по 2 на ден, по 3. И започваш да правиш много компромиси. И в ситуацията в един момент не става така. Мисля, аз съм се научила, защото през годините съм, както казах, съм спортувала много спортове, готвила съм се за различни състезания. Типова съм и с отборни спортове, и с индивидуални и така нататък. Изградила съм си навик да правя конкретни неща. Искам, не искам, аз ги правя. Това аз съм от семейство на спортисти. Примерно имам по-малка сестра, която също е спазвала някакъв режим на хранене, на спане, на тренировки и така нататък. За мен това е нормално. Човек да има някакъв график в ежедневието и това не е тормоз да ходиш на фитнес, примерно, или да излезеш на разходка на 10, примерно 5-6 км да ходиш. Това е твоята дисциплина като спортист. Всъщност хората, които не са спортисти, не се занимават професионално или като деца, не са били подтиквани, защото каквото и да си говорим, като деца, родителите са тези, които, поне аз така смятам, учат децата си на спорт, на ползите от него, на тази дисциплина и на това да се грижат за телата си, а не само за това как изглеждат, за здравето си. Да. И някакси е много лесно за хората, които не са като теб, не са спортисти, да изпаднат в тази другата крайност и да си кажат, сега ми се е паднало, нали, и да чуват от баба. Нищо против бабите, те са страхотни, живи, здрави да са. Нали, но да чуят от баба си, сега хъпни си, 2 душички носиш, нали, сега ти се е паднало, за 2 яш. Много е лесно, така си мисля аз, поне, да изпаднеш в това. Просто наистина трябва да се замислиш после как ще ти повлияе това на възстановяването, защото каквото и да си говорим, когато се роди бебчето, да, има хора около тебе, страхотно е да имаш партньор, който ти помага, родители, семейство, но ти си главното действащо лице и трябва наистина да се чувстваш добре в тялото си. Абсолютно.
да се възстановиш бързо, за да може да си на 100% не само за бебето, ами за теб самата. Да. Така че това е много, много важно. Добре, исках да си поговорим малко повече за рисковете, които крият, които могат да се случат при качването на прекомерно много килограми. Няколко пъти споменахме качване на страшно много килограми. Колко килограма е нормално да се качат? Няма да те питам ти колко си качила. Можеш да ми кажеш колко е нормално да се качи по време на бременността и какви рискове крие това. По принцип, малко ще върна назад от това, което преди малко разказа. Прави ми впечатление, че първия път, в който отидох на доктор, когато установихме бременността, докторката ми каза: спрямо твоето телосложение, визия, ръст и така нататък, ти давам да качиш максимум 10 кг. И за мен това беше страхотно, защото аз обичам да спазвам правила. Аз съм човек, който много обича, примерно, когато се готвя за състезания, да имам някакъв режим, да го спазвам по час, да правя всичко перфектно и да знам, изпитвам удовлетворение от това, че правя нещата по най-добрия начин и знам, че съм давала максимум от себе си. И като ми го каза това нещо и се замислих, че пред това го казват на всички, вероятно. На всеки му казват някакъв таван на килограми. Защо не се спазва? Защо хората не слушат докторите? Нали, в ситуацията. Защото в момента, когато тя ми проследява бременността и ме пита колко килограма си качила, аз нямам проблем да кажа, аз съм в 7-я месец, съм качила близо 5 килограма, като нали, всичко ми е в норма около плодните води, бебето си върви с размер на седмицата, нали, всичко е наред. И тя това ми каза, нали, ти си качила наистина много малко килограми, което е нормално, нали, не се притесняваш. Аз постоянно я питам, трябва ли да кача повече, дали да ям повече храна. Тя казва, не, всичко е наред с бебето и с теб, нали, изследванията са ти окей. Всичко е точно и постоянно ме базика, нали, да хода да давам съвети, нали, за хранене и като цяло, нали, какво да правят жените, така че да се придържат към това, което те са дали като параметри. Защото всички прекаляват, за съжаление, и то с тези вредните неща. Пак казвам, аз не отричам, че човек трябва да яде някакви странични неща. И на мен ми се прияждало, хапала съм си аз някакви неща по време на бременността и преди това и винаги, нали, но не е било основата на хранене това. За това колко килограма е нормално, тук е много относително и отново така доста нападателни коментари съм слушала и в това отношение. Под мои видеа, снимки се карат дори майки кой колко килограма е качил. Зависи от първо телосложението. Ако си с наднормено тегло, докторите те съветват да сваляш по време на бременност. Много хора с наднормено тегло имат диабет, инсулинова резистентност, развиват такъв гестационен диабет. Развиеш такова нещо по време на бременност, ти минаваш на диета. Автоматично. Ти не можеш наистина да ядеш пица, ако искаш. Няма да ядеш. Доктора няма да ти да разреши. Спират ти сладко, спират ти всичко. И ти не можеш да качиш 20 кг. Ти ще сваляш в случая. Когато пък си прекалено слаб, защото има много слаби жени, примерно 41-2 кг жена, тя няма как да качи 3-4 кг. Тя трябва да качи минимум, според мен, ни 10-15 кг, за да може... Айде 15 невероятно, но поне 10 кг, за да може, нали, първо да го износи това дете. Второ, нали, тялото да функционира адекватно. Нали, когато си много-много слаб, вероятно нямаш достатъчно мазнини, достатъчно протеини в тялото, които не да имаш някаква мускулатура и така нататък. И когато си вече с нормално телосложение, както на мен ми казва, защото аз се считам за човек с нормално телосложение, 10 кг е напълно нормално, като реално самото бебче вероятно тежи 3-4 до 5 кг, примерно максимум, и още 5 кг да има, нали, разширява се кръвоносната система, повече кръв има, около плодни води там, разширява се матката и така нататък. Но, примерно, аз имам познати, които са качвали по 6 кг, примерно, до края на бременността, което някой ще каже, че това е супер малко. Но реално раждат си здрави дечица с нормално, нали, нормална големина. Така че тук няма норма, но за мен пък 20 кг не е нормално. Нали? Сигурност, да. И повече. Дори проблемните бременности, за които си говорихме, нали, тези с задържане и така нататък, отново хората трябва, въпреки това, че имат проблем, да не казват, ето аз имам проблем, то свърши вече, ще си ям, ще си такова, после ще се оправям. Ами дори да знаеш, че имаш проблем, виж какво ядеш.
Гледай какво има в чинията ти. Пий повече вода. Гадно е, неприятно е да имаш някакъв проблем със сигурност по време на бременност, защото така и така ти се чувстваш тежко, не ти е комфортно, пък и вече ако има нещо допълнително, съвсем и психически много те бута. Много хора се хранят на психическа основа, прекаляват с храната, тъпчат се. Свикнали сме да имаме много забързано ежедневие и свързваме седенето на едно място с ядене. Аз съм от този тип хора, помежду другото. Аз постоянно движа и правя нещо. Примерно не ми е статична работата, нещо да мога да седя и нищо да не прави, да не ям. Моето спокойствие и моят момент е когато седна да се храня, примерно. Аз това се храня много бавно, много продължително време, наслаждавам се, защото това ми е момента на почивка, примерно. И много хора в момента, в който седнат на дивана, не могат, примерно, да гледат просто телевизия. Те искат нещо да хапват. Да хапват. Аз също съм така, но съм си намерила варианта, когато си седна на дивана, да знам колко съм яла преди това, какво съм яла през деня, какво мога да си хапна още вечерта и да го имам в шкафа, а не да си пълна шкафчетата с бокуци. Това е единствения вариант. Да се изчисти абсолютно всичко вкъщи. Много хора казват, трудно е, ние, като имаме и деца, пък ако живеем и с родители и така нататък, всичко си зависи от човек. Трябва да се направи, защото ако е в шкафа, е много трудно. Знаеме го. И аз като човек, който имам много изградени навици, воля, на моменти, когато има нещо вкъщи, аз си хапвам от него. Не, че е нещо крайно грешно, но ако имам всеки ден там, аз всеки ден ще посягам. Затова чистенето на шкафовете на хладилника за мен е най-правилното решение. Да, със сигурност е така, но тук много опираме до дисциплината и до начина на живот, който си свикнал и си изградил до момента. Добре. За дамите, които вече са родили, бебенцето е вече тук, всичко е наред, всичко е минало, кога е удачно да се върнат в залата? Знам, че ти ще се върнеш веднага. Със сигурност, дай Боже, всичко да е наред, всичко ще ми мине прекрасно, но кога е удачно? По принцип, аз лично за себе си казвам, съм решила и искам да родя естествено, за да мога после просто да се върна по-бързо, не само към залата, към ежедневието ми. Разбира се, ако се наложи да родя секцио, ще родя секцио. Нямам никакъв проблем. Каквото се случи това, вече няма да го мисля. Да, казвам това нещо, защото дамите, които раждат естествено, самия процес на възстановяване им позволява малко по-рано да се върнат, да правят различни упражнения, да бягат и така нататък. Обаче, когато имаш коремна операция, е малко по-различно и препоръката при всеки е различна. Имам дами, които се връщат след 3-я месец. Аз съм водила групови тренировки, които имаше страшно много скачане. Имам момичета, които са се върнали след 3-я месец от секцио. На тренировки имам такива, които до 6-я месец докторите им казват, все още не. Със сигурност това не означава, че не можеш да отидеш в фитнеса да въртиш на колелото или да се разхождаш навън. Говоря за да ти изготвят тренировъчна програма, да почнеш да правиш клекове, примерно, и такъв тип упражнения, които изискват цялостно, базово да ти е възстановено тялото, за да можеш да ги изпълняваш правилно и да няма някакви разкъсвания и проблеми след това. Рисково е, за това първото нещо е консултация с лекар, това, който следи как протичат нещата. Иначе след естествено раждане, вероятно, не съм сигурна сега, при всеки пак е различно, при някои има различни видове там шевове, усложнения, не дай си Боже, така нататък, някакви неща. Така че всичко си е индивидуално и спрямо това какво лекаря би бил казал. Всички искат да се върнат веднага в залата и знаеш ли защо? Не толкова заради това, че искат да отслабнат, просто да си вземат времето. За тях просто едни 30-40 минути да имат за себе си и да не мислят за нищо, да си поровят дори в телефона или каквото и да биде. Просто да се разтовариш, малко разтоварване. Наистина бягство от ежедневието и хубаво е. Добър източник на енергия, бих казала, даже дори не само да се измориш. Въпреки, че се изморяваме там, всъщност тренирайки, дигаме тонуса, дигаме енергията, имаме много повече сили. След това аз не съм чула някой да каже, днес станах сутринта, тренирах и много лошо се чувствам днес през деня, По-скоро има го това, някой път ни мързи сутрин, да станем, предпочитаме да си доспим малко повече, но пък после със сигурност се чувстват по-добре. Това е личен опит. Вече със сигурност аз по себе си съдя, движейки се много добре ми действа и зарежда целия ден.
Аз обожавам и преди да бях бременна, любимото ми нещо е да правя сутрешно кардио. Просто ако стана дори и по-рано, както днес, отивам, правя една тренировка, един душ, като изляза навън и ме лъхне свежия въздух. Това всичките ми близки са го чували, това изречение. Най-любимото ми усещане е след сутрешното. Просто ти първо си се разсънил, второ вече си бодър, трето си готов да работиш, четвърто все едно деня е почнал преди 5 часа, така се чувстваш, изкъпан, тонизиран, излизаш на свежия въздух и просто си щастлив, изпълнен. Наистина това чувство аз не мога да го заменя с нищо. Даже съм си мислила, тъй като нали, в бъдеще си планирам как ще вървят нещата нали, с активността и така нататък. И си представям, че аз, примерно, като се роди бебчето, ще мога да ходя по-скоро след обедни, вечерни часове. Не знам как ще бъде, нали. Сега няма кой да ми гледа бебето в 7 сутринта да си правя кардиото. Точно днес това си мислех, че това усещане много ще ми липса. Просто самото усещане след това. Нали. И така, сега съм с коремче, дали? Не да мисля само дали ще имам преса. Тук вече е до усещането и е много хубаво. Просто това е нещо, което ме кара да се чувствам добре и знам, че като съм го свършила, мога всичко да понеса през деня, дори да ми се случи нещо кофти. Със сигурност. Добре, Райли, много ти благодаря за нещата, които каза, за целия разговор. Има ли нещо като послание, което искаш да кажеш на бъдещите майки или на дамите, които в момента са като тебе, бременни, искат да запазят не формата си и външния вид, но по-скоро искат да запазят начина си на живот, спортувайки, или пък да го подобрят, или да започнат докато са бременни. Какво искаш да им кажеш? Какво е добре да знаят? Аз първо искам да ти благодаря също. Изключително хубав и полезен разговор. Смятам, че се получи и се надявам някой да вникне в нещата, които казвам, защото е напълно естествено това, което си разказваме. Казваме неща, които са реални и ти споделяш от твоя опит. Аз от моят минималистичен за момента, нали? Но на дамите, които са бременни, които са родили, имат дечица, бих дала като съвет на първо място да мислят позитивно, да се ограничат от странични фактори и от хора, които им вливат негативно в ежедневието, които им слагат рамки, защото често на мен ми слагат рамки. Ти сега ще видиш как ще е, това няма да е така, това ще е така. И винаги, когато не е така, защото на мен като някой ми каже, ти сега ще видиш ли ти не можеш това, автоматично е на обратното, защото аз съм такъв тип човек. Няма такова нещо някой да ми каже. Просто го успорвам на инат, нали? Понякога. Просто не трябва да се вглъбяват в нещата, които им говорят отстрани. Хора, които са негативни, които не могат да намерят нищо позитивно и хора, които се оплакват от живота с деца. Наистина има жени, които като ги слушаш, все едно живота им е свършил, когато са родили. Това не трябва да е така. Обграждате се просто с добри примери около себе си, готини приятели, готини майки, с които да не си говорите за децата си, а да си говорите за други неща, с които, нали, просто да излизате за малко от цялото това нещо около майчинството, бебета, раждане и така нататък, защото човек има нужда и малко от глътка въздух, когато си с други хора. Това е първото. Второто е хидратация. Повече вода. Махнете всички натурални сокове, коли и такъв тип напитки. Това много ще помогне. Първо да изглеждаме добре, не само в тялото и в лицето дори, защото много дами подпухват по време на бременност. Да. Прекомерната консумация на сол също не е полезна. Намалена. Ако може ние да си добавяме солта към храната, най-добре. Такива много пакетирани неща да се изключат. Прекалената консумация на сладко да се намали просто. Да, нормално е на всяка жена и се прияжда сладко. Има много алтернативни варианти да си хапнем нещо сладичко и наистина да ни достави, нали, такава наслада. Да си пазаруваме ние, да не прекаляваме, нали, с поръчването на вредна храна, както споделих. Това е период, който ще отмине. Хубаво е в този период просто да успеем да се съхраним, за да не изпада тялото в стрес. И активност. Хора, които са спортували преди това, могат, нали, да си спортуват и по време на бременност и след това. Хора, които пък не са спортували, малко по-плавно, нали, може да се раздвижват. Има момичета, които докторите им казват да започнат да увеличат активността. Пак казвам, тези с гестационен диабет им казват, нали, че трябва да започнат да се движат малко повече, просто защото това подпомага за нормализирането на кръвната захар. Така че това е като цяло.
Има страшно много източници на информация. Много хора вече проповядват здравословния начин на живота. Нямаме оправдание да не го спазваме. Да, става по-трудно, защото от всякъде има изкушения. Вече свикнахме да излизаме повече, да хапваме повече навън, търсим по-лесното. Ежедневието ни е затрупано с прекалено много други неща. И храната е последното нещо, за което мислим. И просто винаги посягаш към изкушението. Трудно е. И като нямаш навиците, един човек, който винаги е ял повредни неща, никога няма да направи здравословния избор, като има възможност да направи от двете да избере едното. Така че просто възпитаването на навици и преди това, и по време, защото пък имам сега една позната, която е бременна и тя по време на бременността започна да се храни здравословно, просто и се наложи. И казаха, че трябва, иначе ще има последствия. И тя започна и каза, че много й харесва. Така че това е. Трябва човек да мисли и за себе си. Здравето е на първо място. Да, по време на бременност всички мислят за това как ще изглеждат. И това е нормално. Всички жени го мислят. И който ми каже, че не му пука и не го мисли, лъже. Аз мисля, че е здравословно да ти пука до някъде. И да се грижиш за това не чисто и просто от суета, от към външен вид, но защото това наистина много рефлектира на здравето ти. Ти също спомена и психическото здраве. Това е от изключително значение. Тялото преминава през много сложни периоди по време на бременността, след раждането и психическото здраве остава пък много на заден план. И аз много вярвам, че спорта помага за това. Много вярвам и в това, което каза за позитивните и негативните примери. Така че много ми се иска наистина хората да са заобградени и в социалните мрежи да има малко повече такива примери позитивни като тебе. Първо хора, които са супер позитивни и такива, които не ти казват, ама ти сега ще видиш, нали, няма да спиш, няма да тренираш, няма да си храниш, няма да имаш време да правиш каквото и да било и едва ли не изкарват като нещо много страшно, много ужасно цялото това нещо с родителството. Всъщност да се фокусираме над просто това да се чувстваме добре, да сме здрави, като един добър бонус и да изглеждаме добре и да се чувстваме по-уверени, защото всичко е свързано. И нещо друго, което каза, да намираме повече време за себе си, да си говорим за други неща. Точно това е идеята ми. Не просто да си говорим тук. Затова направих този формат, за да не си говорим само за децата и за това какво трябва, как трябва да бъде, как е правилно според всички да бъде. Имаме страшно много такава информация вече, но да обърнем малко повече внимание на себе си като родители, като жени, като хора. И много ти благодаря за това, че се съгласи да участваш и че си толкова позитивна, толкова така, с усмивка прегръщаш всичко и просто си страхотно. Много ти благодаря. И аз много благодаря. Аз смятам, винаги съм казвала, че човек трябва да гледа позитивно на нещата, каквото и да му се случва и през каквото и да преминава. И само последно това за добрите и лошите примери, защото в последно време гледам, че хората, които се чувстват добре, те са обвинявани, че те се едно не представят реално нещата както са. Аз си ги представям както са. Наистина такава ми нагласта, така се чувствам. А пък хората, които постоянно се оплакват, абсолютно всички ги подкрепят в тяхното мъчение, нали, там в начина, по който се чувстват, нали, зле, защото те са им съпричастни, те изпитват същите емоции и просто направило ми е впечатление, че колкото повече се оплакваш, толкова повече те подкрепят, а когато си позитивен, все едно те съдят по някакъв начин. Лично аз съм си подбрала, особено за социалните мрежи, да следвам само хора, които са ми позитивни и ми дават готин пример. Изобщо не изпадам в някакви такива, да гледам неща, които са негативни. Така че това е другият ми съвет. Негативното вън. Просто няма смисъл от него. Така и така ще се сблъскаме с нещата. Няма смисъл да имаме настройка за всичко. Каквото се случи това. То просто е много по-лесно да мрънкаш и да се оплакваш от всичко. Затова обграждайте се с красиви, здравословни, готини примери, позитивни, с усмивка и всичко върви доста по-леко. Така е, да. Беше ми много, много приятно. Благодаря. И на мен беше много приятно. Благодаря ти отново. Стана ли? Имаме ли го? Да. Добре. Край.